Другата е темата днеска. Защо се бави толкова процедурата за служебния кабинет? Да ви попитам. Защо? Ами защото президента трябва да се пече на морето в чужбина. Е, това е проблема. Президента се пече, мистър Кеш, чужбина, с антуража си, от касиери, от Николай Копринков, харчи, откраднатия кеш. А вие, колеги, разходете се днес в парламента. Вижте къде приема проектопремиерката и кои хора на президента обикалят всеки ден в кабинета. Плажовете са пълни. В момента само парламента работи. Вие уволнихте Стоян Мавродиев през 2020 година от ББР заради друг скандален кредит. Знаехте ли за този кредит на Румен Гайтански и изобщо какво се случва в банката? Мисля, никога не съм се занимавал с тази банка пряко, но тогава го помня, случай за една колекторска фирма беше и го изпъдих веднага. Това мога да кажа. А иначе за Вълка си помня много добре, защото вие сте паметливи, макар че сте по-млади, но пък може да четете, това го има в форумите. Няма забравя, когато една воювах с Станишев тогава, като кмет на София и премиера Станишев излезе с Гайтански да мият улиците. Когато ми правиха кризите с буклука. Помните ги тези неща. Когато прибраха кофите за една нощ. Си вече, колкото аз съм се борил, никой не се е борил. И успях. Така че, това има една хубава днеска, понеже голям празник, голяма Богородица, да ви е честит на всички, особено на майките. Господ бави, но не забравя. Оказва се, че така е и нашата съдебна система в един момент. Господин Борисов, как ще коментирате? Момент. Сигнал срещу Роман Гайтански в прокуратурата от 2021. Защо чак сега тя се задейства? Това не мога да ви кажа. Не мога да ви кажа, защото най-вероятно са тежки казуси. Така си го обясня. Аз, което трябва да идвам уволна тогава, съм ги уволнил. А как да се прекрати зависимостта, политическата зависимост на прокуратурата и службите от политиците? И виждаме тук друга връзка. Политика, обществени пари и олигархия. Случаят с Румен Гайтански Вълха, това е много сериозен казус, който трябва да бъде хирургически опериран. Да, и затова, примерно, кмета на София виждате, че не направи нищо, а много говореха срещу фирмите за почистване. Защото пак има хиляди репортажи ваши, как не било почистено. Интересно, истината се чисти добре. Но защо измили един път, а не два пъти? Да не говорим зимно време, като не хванат някоя снежинка във въздуха, какво се случваше в София. Сега, това са ваши репортажи, не са мои. Така че, вижте, хубаво, че са действали. Сега да проверят и Булгарта бак, щом господин Петков сутринта е казал. Аз мисля, че по тази сделка подобна голяма цифра от приватизация не е получавана в България. Така мисля. Господин Борисов, а как ще коментирате това, че Кирил Петков и ППДБ около него, неговите съпартийци, започнаха изведнъж да коментират казуса с Вълка, а докато бяха в така наречената сглобка, някак си мълчаха. На какво се дължи това? Така, до тук приключвам с тези анализи. Защото по начина, по който в момента се държат всички политически партии, спокойно може да говорим за следващите 8 избори. И затова аз искам да ги призова отново. 7 пъти правим едно и също нещо. Нали, човек има поговорка, ако се спънеш веднъж, окей, в един камък. Ако ходиш от панеш още един път, значи глупо. Така подредени, ние не можем да постигнем евроатлантическа
хайде, коалиция вече почти невъзможно, като дума, с глобка стана мръсна дума, но нещо, което да дадеме на избирателите шанс да излезат, да гласуват, за да направим нещо стабилно след това. За 4 години. И това е смисъла на изборите. Отново, какво интересува ГЕРБ? Какво интересува мене лично? Това съм го правил във всяко едно свое управление. Аз се вбесявам, като гледам задръстнените пътища в България. Просто Румъния ни изпревари, където нямаха нищо. Абсолютно всичко спряло. От десетина дена, понеже гледам сега, че БСП са се сетили, хубаво е, абсолютно ги подкрепям. Климатичните промени са факт. Виждате, и съседна Гърция, температурите какво ги прави, но и в нас не са по-ниски, да ги наречем. Язовирите са вече на 30%. 20% от тях е тиня вода. Санитарен минимум. Водопроводите, които от Дунава ги докарат до Лозница, за да захраниме дали Ормана. Това са Разград, Търговище, Шумен, Газпичар. Спряха преди 3 години. Напоителни системи. Нещо, което нашето земеделие без тях не може да съществува. Макар, че заделихме пари. Помните, че ги махнаха оттам. Едно модерно земеделие без напоителни системи в тези климатични пояси е абсурд. IT сектора, който имаме рядък шанс, ако ги освободим от данъци, да привлечем от свят, цял свят тук, защото говорих преди 5-6 дена с колегата Пленкович в Хърватска. Каза, страшно много американци пристигат, селват се. Имат добри данености. На България има още по-добри. Мен ме интересува какво ще се случва в ЖП транспорт. Защото това е бъдещето и екологично, и возене на товари. И във всяка една сфера, която сме говорили. За съжаление, ние всеки ден говорим само за едно и също нещо. Компи, прокурор. Компи, прокурор. И ако не говориш за това, те обявяват за враг на държавата. А това не ме интересува. Аз съм пишман футболист, където казват хората. Нали, да. Ще да стана добър футболист на времето, но и се разболяха колената. Шлатър направих 10-ти клас. Иначе Майкъл, Тинчев, бяхме един отбор. И на стари години момент се захванах, нали, защото това ми е любов. Съдията в един матч може да ти създаде проблем. Ако е добър отбор, той се преодолява. Същото и с тази система. Винаги някъде, сега като пък слушаме и гледаме в щатите дебатите, то там е май още по-сложно от при нас. Но това си е тяхна работа. Мен, това, което истински ме касае, как да дадеме на хората възможност да гласуват за това, което искат. Които са против нас, да гласуват против, но да гласуват за ППДБ. Да гласуват за който искат. А ние, според мен, и ГЕРБ така ще се държи, и затова не отговаряме на нападките, да можем да направим правителство след това. С тези обиди в момента никой нищо няма да може да направи. Защото всеки ден темата в парламента е една и съща. Това мога да кажа. Напротив, очаквате, очаквате ли да отговорят на този призив? До успокояване на... Всяка партия, аз не се меса в друга партия, надавам и в моите се меса. Но ние това правиме, това ще правиме и поне аз съм убеден, че това е продуктивно. В противен случай ще мине това месец и половина-два, ще отдовеме в същата враждебна обстановка между партиите и дори разговор пак няма да може да се проведе. Затова мога само да апелирам или само да помоля. И нека и техните анализатори това да го изучат. Какво ще се случва? Никво, ако не направим пак правителство, ще гледам и ще кажем и пак не се разбра. Ще ходим на 8-ми път, по 100 и 230 милиона, ще даваме непрекъснато.
Преди няколко дена министъра на труда... Момент само, госпожо. Преди няколко дена министъра на труда изготви официална справка за безработицата по общини и сочи, тя е много притеснителна. Някои общини са с 67% безработица. Тоест това, за което говорите, вече се случва. Бизнесът се дърпа, несигурна среда, безработицата започва да расте сериозно. В същото време тук едни политици ни разправят хуморески. Какво правим по това? Даваме оценка на политиците. Защото в България всички разбират вече от политика, от футбол и затова и футбола ни отиде на това ниво. Защото когато даваха оценка за Любо Пенев, че си изпуснал или с неговия авторитет казал да го дадукат супата или какво беше казал, го махнаха. Ние тогава си спомням, бихме Румъния, ДСИ направи, трябваше го изгонат. Победа, равен и загуба и разбихме цял отбор, от което никоя друга държава не направи. Така че какъвто е, които са хората, такива са и политици. 240 партии има. Ако не могат да си намерят за кой да гласуват и 250 да станат, пак ще е същото. Аз не ги упреквам. Упреквам нас, че не предлагаме всички като парламент, че как ще привлечеш чуждестранен инвеститор? Как? Аз питам. Ние остана единственото, че имаме по-евтина работна ръка. Само, че вече нямаме и работна ръка. Бизнесът вкарва от Тайланд, от Узбекистан, от Дагестан, от къде ли не. Работници. А не съм съгласен с министъра, защото като минавам и гледам кафета, ресторанти, всичко е пълно. Празен стол нямам. Българите не обичат така да им говориш. Но това е факт. Плажовете са пълни. В момента само парламента работи.